Тя сега ще падна батерията. Аз загасих предишното клипче, беше половин час. Ама... А, Lidl, бе. Ето го Lidl, бе. Само че къде? Как е нарисувано? Вдясно? Една табелката за Lidl. Ама къде да е Lidl? Тук вдясно и пак вдясно, така ли? Гара. А, е тук. Ма дали е Lidl това? Има пазарски колички всъщност. Това е някакъв ресторант ли е? Стол ли е? Какво е? Добре, къде е? Имаш табелка Lidl. Добре, къде може да е Lidl? Тя така ги забиват магазините на такива невероятни места. То всъщност то не е място, е тук много в... Добре, ето пак Lidl. Тук има Lidl. Ама разбери какво значи този знак. Две тунелчета, какво беше? Да обърнеш ли така стрелка на обратно пишеш? Така и така. Къде е то Lidl са? Превишавате ограничението на скоростта. Мацката, страшно ме дразниш. Много ме дразниш. Така да не... Не, това не е никакъв Lidl, е глупости. Ей, как готово има нарисуван то бус лаваца. Добре, да отде бех тук. На същото кръгово е тук с велосипедите. Бях отде. Къде мога да е Lidl? Освен на там. Защо ми даваше? Не така като кръгово стрелка на обратно даваше. Тук само последната табелка Lidl. Да ги снимахме тия велосипеди, но не знам дали се вижда, че са колела това, всичко колела. Вижте ли колко много? Колони на тоя мост, колко весело са изрисувани всичките.
гледайте колоните, всичките са изрисувани, всичките. Гледайте, що от железо останало тук, мангово. Тераски с такова, такива брезенти отгоре, как се казва, тенти. Еха, това пък бяха украсили с знаменца. Тардалите войт. Нещо такова влакче. На два етажа. Тук в този квартал долина Манджа. Часа стана 11:03:08. Трябва да се ориентирам да спирам вече, защото така направо къде ще отидем, не се знае. Блерик, квартал на Венло, свърши. Айбанд, запазя батерия малко после, ако има нещо интересно ще снимам, че ми показва, че се изтощила тотално.